Пик-пук с ним. Ай! Вън при тебе. Справя компания. Уха! Thank you.
Ще видим какво се е хванал. Тя ще ми се разтича много кота. Абонирайте!
Бакалов, да, девятка. Не знам. Стели? Къде е танката? Какво? Танката търси. А, иго! А, не, това е лихо труп. Мамо, може ли два лева? За какво бе, Стиляни? За сенки. Сам няма да ходиш с никъде. Там няма да ходиш никъде, казах. С някой с телефон отиваш. Не, Алекс, само Алекс или Дани. Чакай малко се. Рест. Рест, казах. Алек, ще отидеш с него? Yeah.
Охо! Стоичко. Дуричите издирваха къде си Илия. Ей! Браво!